Куц, куц, има ли кога? Да, твари, смръзнучи си наполю. Също ме толкова сбунено гледаш. Но я съм само мали анджел, кой тебе дошъл да пожели, да ти отданас все крине на боли, да за все имаш храброст и воле, да ти любов буде као най-лепши сан и да ти цела година буде лепа, као бадния вечи Божич.